Добър вечер. На 8 октомври вие сте с вечерния бюлетин на Панагюрска информационна агенция. Нека да видим какви са основните акценти от днешния ден. С официална церемония, откриване на обекта и заключителна пресконференция, днес община Панагюри ще приключи изпълнението на проект «Рехабилитация на улични настилки, тротуари и зелени площи в Панагюрище». Доктор Румяна Вълкова е нови управител на Медицински център Панагюрище, който е част от многопрофилна болница за активно лечение Унихоспитал. До момента длъжността се изпълняваше от доктор Красимир Кулински. Целият екип на Националния музикален театър гостува в Панагюрище с класическата оперета на Асен Карастоянов «Българи от старо време». Спектакълът ще се състои на 16 октомври от 19 часа в зала Арена Асарел, изцяло с подкрепата на фондация професор доктор Лъчезар Цоцорков и е по повод 74 годишнината от рождението му. Юношите ни в свободния стил завършиха първи в отборното класиране на Балканиадата по борба в Панагюрище. Тимът спечели 17 отличия, от които златните са 4. Четирима състезатели на спортен клуб «Бойни спортове» в Панагюрище донесоха 2 златни, 1 сребърен и 1 бронзов медали от турнира «Илинден» в София. Информация за актуалните свободни работни места, предоставена от Бюрото по труда в Панагюрище, ще можете да откриете на сайта ни pia-news.com. Това бяха основните акценти от днешния ден. Екипът на Панагюрска информационна агенция ви пожелава спокойна вечер!